Кой да знае? BTV. Kaufland. 20 000 начина да покажеш грижа. Тази седмица вземи паста за зъби Colgate Total за 3,49, прах гел или капсули Ariel за 18,99 и промо пакет тоалетна хартия Фамилия за 18,99. Kaufland. Хубава седмица! Тик-так Драгън Фрут кацна. Искахте го? Имате го! И вече си вайбва с другите от Тик-так. Ти избра ли твоя вкус? Днес от детската градина гърлото изгони трима. Госпожата се кокори, а на помощ идва Ори. С вилки ценни с вкус малина, пак ще пее на градина. Орофаркиц без захар за здраво детско гърло. Не мога да разбера защо хората идват тук толкова тихо. Спри да го мислиш с Дъвки Орбит. Дъвчи с удоволствие. За здрави пикучни пътища опитай Цестостоп Рапид. На мен ми помага. Цестостоп Рапид. Най-предпочитаният продукт за уринарно здраве с деманоза. Празник на красотата в Била. Вземи боя за коса Арома Колора 2 лева и 99 стотинки за опаковка. Дезодорант спрей Био за 4 лева и 89 стотинки. И паста за зъби Colgate Max White Charcoal за 3 лева и 99 стотинки. В Била. Когато болки в гърлото провалят момента, намерете подходящото решение. При първи симптоми вземете Strepsils метилимон. Действа срещу вирусите и бактериите. При силно възпалено гърло вземете Strepsils Intensive Мет и евкалипт без захар. Има комбинирано действие и е с ефект до 6 часа. Strepsils. Марка номер 1 в България в категория болно гърло. Лекарствени продукти без рецепта. Strepsils метилимон за лица над 6 години. Strepsils Intensive Мет и евкалипт без захар за лица най-над 12 години. Преди употреба прочетете листовките. Знаеш ли, че като се бръснеш, 1/3 от това, което премахваш е кожа? DAF Advanced Care помага на кожата да се възстанови. Така че, ако се бръснеш, използвай DAF. Дезодорант DAF Advanced Care помага на кожата да се възстанови след всяко бръснене. Заслужава ли си? Кое е важното в живота решаваш ти? Свежи плодове, зеленчуци, енергия за децата. Дори когато не е лесно. Заслужава си да започнеш от начало с нова любов. Заслужава си да сме силни, да си помагаме. Заслужава си. Свежестта си заслужава. Качеството винаги. Важното в живота избираш ти. Отново и отново. Всеки ден. Lidl. Заслужава си. Кой да знае? Понеделник и петък, 20 часа, BTV. Чуйте ме, господине. За последен път